Здравейте, пичове! Ще играем на паркуре! Дуду еме! Аз много мога да пея! Аз пея красиво и готино. Чакайте, минала път откъде бях стигнал. И тук е медиум нещо. И ще успеем. Давай, бати гарича. IP ще има в описанието. Дудо. Та-та-тан, и много трудно е, бате. Трудното, бате. What the fucking shit the fuck? Лак! Дами и господа, и с лак. Въпъсато ми, ако някой не видя, спадна на едно. И с голям лак. Успяхме, ей! Ох, не мога така. Не мога. Не мога. Такъв лак направо нямам думи. Въпъсато ми спада на мара. Въпъсато ми се увеличава. Ще го мина на F5. Да, ще успея на F5. На медиум. Ако някой ми вява, че на медиум. Прочетете го. Медиум 7. А знаеш кой? И така ще го мина. What the... Тан. Гати! Гъгъ. Може и после да снимам на Пайдай. Ай, гати! Минавам този и ще снимам. Ще снимам не знам какво. Да. Да. Ще снимам на Hide and Seek. То са изключително лесни. Искам на някой малко по-труден да се затрудня. Според мен най-тъпите джампове са деца на едно блокче. Най-тъпите, не казвам най-трудните. Най-тъпите на едно блокче. На едно мизерно чипано блокче. Някой, ако може да каже как се прави сървър, то аз да правих, ама са грична и моя приятел може да влиза в сървъра. Ако можете да знаете как и са... Аз знам как са те ремонтно да добавя мод в сървъра и просто тази фраза с мод. Гати нагрите типове, бати джъмпа. Най-пет ще опитам се да го мина. Добре, още един път така да ми направи. Ще опитам да спазя правила. Да ни го... няма. Само детал забравих как се рефтва. Ох, не. И хора ми искат това да изърпа. Ако ви е харесало, харесайте и вие знаете какво друго да правите. И до скоро!